обучение по програма Еразъм Плюс и обмяна на опит и добри практики се проведе на 4 март между част от педагогическите колективи на СОУ Васил Левски Троян и гимназия с преподаване на чужди езици Йордан Радичков Видин. По програма Еразъм Плюс в СОУ Васил Левски се реализира проект Обучение в чужбина, а в ГПЧ е Видин използването на ИКТ в чуждоезиковото обучение към дигитална революция в образованието. Обучението и срещата за обмяна на опит са свързани с разпространението на проектните дейности, което е един много важен етап от реализирането на проекта и от изключително значение за неговия успех, каза директорът на СОУ Васил Левски Розалина Русинова. И всичките ни проекти, които сме реализирали, големи проекти и по Еразъм Плюс, и по оперативни програми, са оценени със знак за качество. Тази година, ноември месец, мисля, че в Център за човешки ресурси наградили така със знак за качество за реализирания проект и за обучение на учителите в чужбина. Розалина Русинова представи структурата, дейностите и акценти от учебно-възпитателния процес на СОУ Васил Левски пред колегите от Видин. Сподели някои от инициативите, които предстои да се реализират по повод 100 годишния юбилей на гимназиалното образование в Троян. Директорът на ГПЧ Видин Любомир Георгиев благодари за предоставената възможност за осъществяване на обучението и обмяната на опит, като подари цветя и картина, изобразяваща видинската крепост на госпожа Русинова. За топлия прием, за това, че се съгласи да ни приеме, защото точно в това време на празници да ни приеме, това е един изключително голям чест, за което най-сетече ни приеме. Главният учител в СОУ Васил Левски Теменушка Добрева показа как работи уебсайта на проекта Обучение в чужбина. Тя направи и презентация, която отразява дейностите по време на мобилностите и обученията, реализирани в 3 различни институции в Великобритания през пролетта на 2015 година. Теменушка Добрева сподели с гостите, че работата по такъв вид проекти е не само предизвикателство, но и поемане на изключителна отговорност. Затова срещи като тази и споделяне на добрия опит са много полезни. Преподавателката по английски език Виржиния Василева представи чрез атрактивна мултимедийна презентация как се осъществява обучението по програма Еразъм Плюс в ГПЧ Видин. Гостите имаха възможност да разгледат материално-техническата база на СОУ Васил Левски. Те бяха впечатлени от модерните компютърни зали, европейския коридор, спортните площадки и площите за занимания на открито, от новите кабинети по музика, химия, биология и чуждоезиково обучение. Част от програмата бе занимания в работни групи, за да могат да се обменят конкретни идеи в по-тесен кръг и да се сподели тясно специализирана информация между колегите от двете училища в различните научно-образователни направления. Накрая на срещата бяха раздадени сертификати за участие в проект по чуждоезиково обучение, добри практики, ИКТ и коло обучение.